Добре дошли в Преображенски манастир. Преображенският манастир е най-големият във Великотърновска област. Основан е по времето на Втората българска държава, през 14 век, от царица Теодора Сара и сина й, цар Иван Шишман. По време на османското владичество, манастирът е опожаряван няколко пъти, след което е изоставен и разрушен. През 1825 година, с разрешение от султан Махмуд Хан, един родолюбив монах, отец Зотик, се заема с възстановяването му на сегашното му място. Още тогава Преображенският манастир се превръща в едно от главните културни и революционни средища в Търновско. През годините на руско-турската освободителна война, манастирът е превърнат в болница. За благодарност, след освобождението руските войни подаряват на манастира камбаните, полилеите и богослужебни книги за църквата. Днес Преображенският манастир разполага с библиотека и музейна експозиция, които съхраняват книжа, исторически документи, ценни средновековни български книги и икони, както и други произведения на приложното изкуство. Елате и открийте Преображенски манастир Преображение Господне. Импакт тур. Просто приключение.